Самообич в действие, езикът на добротата. Можеш ли днес да си кажеш нещо, което никога не си дръзвал? Цел. Да отключим езика на вътрешната доброта, която не чака одобрение отвън, а започва от дълбоко отвътре, чрез думите, с които си говорим. Понякога говорим на себе си така, както не бихме си позволили да говорим на най-големия си враг. Самообич не е просто да се харесаш в огледалото. Самообич е езикът, с който се отнасяш към себе си, когато си разплакан, когато грешиш, когато ти е трудно. Истинската самообич не се крие в красиви цитати, а в малките невидими фрази, които си шепнеш, когато никой не те чува. Колко често казваш на себе си: гордея се с теб. Разбирам защо ти е тежко. И е окей. Не си перфектен, но си достоен за обич. Избирам да се подкрепя, а не да се нападам. А сега си задай честно въпроса: кога за последно говори на себе си така? Кога за последно прояви мекота към вътрешното си дете, което просто иска да бъде прието? Да обичаш себе си не е егоизъм. Да обичаш себе си е акт на духовна зрялост. Когато говориш на себе си с доброта, ти пренаписваш вътрешната си история. Спираш да бъдеш преследвач и ставаш съюзник. Ти заслужаваш утвърждения, които лекуват, а не осъждат. Примери: вместо пак провал, кажи: това беше опит. От тук мога да израсна. Вместо не ставам за това, кажи: уча се. Имам време. Имам потенциал. Вместо аз съм труден човек, кажи: мога да бъда нежен със себе си и така да бъда по-добър и с другите. Самообич в действие е да бъдеш своя опора, когато вътрешният глас започне да крещи. Да го прегърнеш с нови думи. Да кажеш на себе си: виждам те, чувам те и днес няма да те изоставя. Практика за днес. Седни спокойно и напиши 3 изречения, които искаш да чуеш. Не от другите, от себе си. Кажи ги на глас. Повтори ги бавно. Почувствай всяка дума, сякаш създава нова истина за теб. Защото я създава. Покана към теб. Сподели в коментарите коя е една дума или изречение, което искаш да започнеш да си повтаряш всеки ден. Как звучи езикът на добротата вътре в теб? Ако това, което чу или почувства днес, остави следа в теб, харесай видеото, абонирай се за канала и натисни камбанката, за да не пропускаш следващите теми от пътека към себе си. Сподели го с човек, който също се учи да бъде по-мек към себе си. Защото любовта, която търсим навън, винаги започва отвътре.